За живота в останалото с 30-ти на постоянни жители село Кръстилци в община Сандански вече е ставало дума в предаването ни. Ставало е дума и за още един важен момент, свързан с селото, че най-големият му празник е в съботата след Спасов ден, когато навръх Свети Спас на целището се стичат млади и стари, чието корени са от тук. На този ден, разказаха местните жители, Кръстилци се изпълват с хора, а безмълвните през останалото време къщи оживяват. Не можахме да откажем на настоятелната покана да дойдем отново за празника и потеглихме с репортажната кола по вече познатия ни маршрут. По пътя валеше като из ведро и си помислихме дали лошото време няма да развали празника. Когато влязохме в селото обаче, видяхме огромна група хора пред черквата. Въпреки дъжда, всичките бяха пристигнали в родното си място и се бяха отбили да запалят свещичка в храма, като че по този начин отдаваха своето уважение и почит към този свиден за тях край и към паметта на близките им. Тази година май няма да имате късмет да се качите догоре до Свети Спас. При това лошо време не може да се качиме догоре до Свети Спас. Рядко се случва това, но виждаме, че дъжда е така доста силен. Хората се скриха по къщите. Не можем да излезем горе на Свети Спас, където традиционно празнуваме събора на местността Локвата. И затова ще се опитаме да организираме празника тук под стрехите на черквата. Какво ново има горе? Видяхме кръст в далечината, като идвахме на върха поставен. Имаме два кръста поставени горе. Единия беше от преди 2 години поставен. Беше паднал, но го отремонтирахме. Другия го поставиха преди 2 седмици. Дарител е Иван Ташев от град Сандански. Двата кръста са много хубави. Параклиса е също много хубав, но жалко, че не позволява времето да се качим да ги видим. Защо сте нарекли така върха Свети Спас? Защо е наречен така? Ими това име от, както се помнят хората, е, с това име назован върха. Не мога да кажа точно къде идва, но всички го помнят като връх Свети Спас. Миналата година стана ли хубав празник? Миналата година беше прекрасен празник. Много хубав. Хора, колко 500 човека, горе на поляната. Хубаво. Но тази година е лоша. Традиция ли да се събирате горе на този ден? Понеже хората почти тук са съживяли в този район и по традиция се качват горе. На Свети Спас, там се си има параклиши, всичко. И хората си празнуват. По цел ден, до кой до кога иска да изкара, до тогава. Това е било години наред или имало и прекъсване? Години наред, редовно. Събират се между 400 и 500 души. Музика имаме, борби организираме, когато е възможно. Става един така хубав голям празник. Събират се хората, които са живяли в Кръстилци, които сега живеят в Струма, Лешница, град Сандански, Делчево, околните села Дамяница. Но времето няма да ни позволи тази година да направим така по-весел празник. Сега как ще мине празника? По къщите? Празника, кой къде има тук роднини по къщите, там ще го изкара, печеното, тури си печеното, ядат, защото след като не могат да излезат на горе на Свети Спас, по къщите. Ти от колко време не живееш вече в селото постоянно? Аз ли? Еми аз от 30 години не живея тук, но си идвам. Редовно си идвам. Когато можеш? Еми, по възможност, ако имам нещо, нали, неуложима работа, няма да. Ако не, иначе си идвам редовно. Мило ти е тук? Мило ми. И тук съм роден, как не да ми е мило? Храмът в селото се нарича Свети Свети Константин и Елена. Изграден е през втората половина на 19 век и е обявен за паметник на културата. Допреди време църковната сграда не се е различавала по външен вид от околните. Сега привлича вниманието далеч. Инициатор за ремонта е Красимир Джоров. Вие сте преобразили черквата. Как ви хрумна тази идея? Нашата идея се роди на един такъв Спасов ден. Бехме горе на Свети Спас, да честваме Спасов ден, събор правим там. И така няколко човека решихме да видим дали мога да съберем определени средства да възстановим тук от нашите бащи и деди какво са създали. И така аз съмех с тия организаторски работи. Тръгнахме първо от нашите селските хора. По Сандански, по Благоевград, кой къде има роднини. И кой по 10, кой 50, кой 100. Има хора с по-големи суми, които дадоха. Откликнаха по-възможни. И така се започна.
Първо беше да се ремонтира покрива, от покрива тръгнахме да се измаже, после да се направи тук навис, после друг дава идея да се направят огнищата и така тръгна работата и до ден днешен и едно по едно се върши. За напред имаме и други планове, само средства лисват. Вътре видяхте черката е в така малко окаяно състояние, но там трябват сериозни суми. С лични средства просто не мога да се направи. Правили ли сте постъпки някъде? Да. Постъпки съм правил в общината. Молба съм депозирал при кмета на Дон Тотев. Получих там отговор с едно писмо от общината, че в момента общината не мога да осигури средства. И това е. Повече постъпки не сме правили. За реставрация и ремонт на храма отвътре са нужни около 40 000 лева. Близки на местните им обещали, че ще ги свържат с хора от София, които могат да направят реставрацията и за по-малко пари, но за сега резултат няма. Иконостасът и стенописите са дело на известни наши майстори, работили през 19 век. За колко години успяхте да стигнете до тук? От колко време извършвате ремонт? Не ми за година и половина. За сравнително кратък срок, доста неща сте успели да направите. Миналата година, 3 месеца, без прекъсване всеки ден, хора, които майстори тук от селото, отдолу, от Лешница. Те си се включиха доброволно? Доброволно. Тук има само 2-3 надници. Пари, които са платени, всичко е на доброволни начала. Докато бяхме край черквата, откъм кръчмата на селото се носеше музика. Разбрахме, че това е оркестър, дошъл за събора от Петричко. Дъждът се окрути и музикантите надуха зурли на улицата. След малко те поеха натам, накъдето се носеха групите от хора, към двора на храма. Вие всяка година на събора сте тук? Ние как е влезала сен кмета тук сега. Почнахме ние да свирим, че преди години свирише тук един друг. Но на сен като влезна и почна, нали, ние сме по-известни музиканти, почна от Каврикиро са най-големите музиканти. Почнаха нещо ново сега, как влезна демокрацията, нали, се искат хората по-хубава музика, такова. Значи качвате си горе на върха други години? Качваме се и изкараме много хубаво. Хората са меракли, хора, автентична музика, искат хубава музика и ние ги изпълнявам. А друг... Колко време траят хората? По няколко часа? И те по 2-3 часа карат. По 3 часа карат хора, сядаме по масите. Не са маси, на поляните сяда така. И на то правиме гайдета, такива песни, кючеци, пак на хората и така. Изкараме едно 6-7 часа. Без прекъсване? Без прекъсване. Не се уморявате? Ми лепат пари, гледам и... Моро няма тогава. И на нас е добре, и на тех, те като дават пари, ние им свирим на хората, разбираш? Те не могат да спреш, ти лепо, они ми... Ти вика, те са гатнали малко, ела тук е... На другия ден ще почивка. Еми да, ние почиваме на другия ден. На събор ли сте дошли тук? Да, на събор. Чесваме го, всека година, Спасов ден. Друго, какво да ми ти кажа, от нас по... весели нема събащи. Сега ви е най-хубаво, защото си тук в родното село? Да. Сега ми е най-хубаво, защото съм тук родила, в родното село сам. Майка ми и баща ми са тук. Не си изгледали, починари са тук. И така. Винаги ли се вълнуваш, като идваш тук? Винаги се. Аз ако не се вълнувам, в четвъртък бех тук, на самия празник. Но ето днеска па дойдеш. Защото ми е мило, от съм се тук родила. Значи, горе излизаваме по, на таковата. Немаше ме менде, но аз днес идвам така да се поразтоваря малко, понеже съм живял 40 години тук. На 40 години се преместих 78 година в Лешница. И сега когато ме текне за събор бело, за такова, идвам тук така да се почувствам като роден тук в това село.
Немалко от дошлите в селото за празника предпочетоха да седнат в домовете си. Всяко семейство бе подготвило за празничната трапеза печено агне, яре или прасенце. Старите дворни фурни димяха събудени от дългия си унес, а край тях се разнасяше апетитна миризма. Весела глъч оживяваше задремалите селски къщи, а по масите се вихреха на здравици. На този ден винаги събираме се така близки, печеме ягне, яре, кой ще има? Пиете по една-две ракийки? Пиеме по една-две ракийки, видиме се с близки, родини там, нали? Друго що? Това си е традиция, това си е отдавна то празник, ние си го почитаме Спасо ден. Друго що? Други години сте се качвали нагоре, разбрах? Всяка година се качваме горе на върха, ама тази година е лошо времето, не мога да се качваме, зато и се оставаме тук на селото. А вие откъде сте иначе? Ние сме си родени в Кръстилци, сега живеем долу в Струма. Идвате тук към Кръстилци? Идваме тук към Кръстилци за събора. Иначе преди идваме тук, отглеждаме тютюна, това, ама сега вече, нали, нема просто да се отглежда тютюна нещо тук. Просто, за празниците най-вече? Само за празника, оставаме тук, идваме две вечери тук, ядем, пием и това е. Отпускате малко напрежението? Отпускаме малко напрежението и утре вече си бегаме, в неделя вечерта, за селото, иначе що да направим? Случва ли се някога по някоя песен да изкарате? Има и песни, има музика. На по-късен етап си. Да, бе, те, после, като се напиеме, тогава вече почва вече друго. От спомените от миналото, какво си спомняте най-ярко от Кръстилци, от живота ви тук? Ими какво да спомняме? Спомняме се, че като деца тук беше училището, това къде е старото, това е новото училище, старото беше. Тук имаше една чешмичка така, като деца търчеме, нареждахме се така, кое е по-напред да се напие водичка. И така, наред години сме живели тук и затова ни е мило. На Спасов ден качвахте ли се като деца горе на върха? Качвахме се. По-рано беше, през частно се качвахме горе, с кой с коне, кой с мулите, магарите и излизахме отгоре. От селата идваха Дреново, Яково, тия игралище, се събираше на този ден горе на Свети Спас и така се провеждаше събор, ставаше голям. Вярно ли е, че ония ден сте се качвали горе да се молите за дъжд? Да. Къде се качвахте и как се помолихте? На върха се качиме, обедвахме и с моята братовчетка Севда тръгнахме и кажуваме: Боже, дай Боже дош, за Костадинов ден дош да дойде, прах да не има, защо курбанки големи. И ето, дойдо завърна. И викаме и на моята, са отдих паперния, викам: Доде, нашата му обаде я Господа чу и завърна. Защото беше много сухост. Ние изливаваме там, ама нема. Миналата година беше трева за косене, сега не има. Значи не се сърдите, че имаше дъжд, ще сте доволни, нали? Не, въпреки че не можахте да се качите догоре. А, не. Аз кога трябваше качих се? Събота има много, нали? И аз мога и другата събота да си я набрал. И събора може и тук да си го направите, но важното е, че падна дъжд за културите. Да, събора може тук. Тук си го правихме на втория ден. И сега може тук да си го направим събора. Защо да не? Вашите корени са от селото от тук? Да, майка ми и баща ми са от тук от Кръстилци, аз в момента живея в Лешница. Приятно ли ви е да идвате тук? Разбира се, ние сме почти всеки ден тук. Какво трябва още да се промени в селото, за да идват повече хора, да идват и туристи дори? Единствената цел, селото за напред ни е вода. Тук най-големия проблем е водата. Имаме един водоизточник в момента, който е бил замразен от мината. Там имаше едно време мината, че пробите са били лоши, но сега преди 3-4 дена взехме проби. Ако пробите излезат добри, мисля, че и този проблем мога да го решим, да имаме вода в селото.
В Горна Рибница се изкачихме в деня, в който избирахме български представители за Европейския парламент. Селото е на 30 км от общинския център Струмяни, почти до българо-македонската граница. Опасявахме се, че може би проливният дъжд е направил пътя непроходим и няма да стигнем догоре. Но около 5 км от Горна Рибница колата ни наистина забуксува в кълта. Наложи се да се прехвърлим в общинския джип, който се движеше пред нас. Той бе изпратен от общинската управа, за да откара местните хора, ако искат да гласуват, до най-близката секция в село Цапарево, на 15 км от тук. В селото идвахме за трети път. За първи път дойдохме преди години, за да направим репортаж за първото килийно училище в някогашната Мелнишка Каяза, което е отворило врати тук през 1844. Тогава в Горна Рибница живееха постоянно 26 човека. При второто ни посещение разбрахме, че постоянно живеещите вече бяха 12. Сега установихме, че са едва 6-ма. Ще гласуваш ли днес? Нямам време, а па и няма защо гласувам. Защо? Затова, защото се избираме и се не разсипава. Защо готовото разсипава държавата, ще го спечели, а ни го продадова. И не знам дека го дадова. А днеска знаеш ли за какво всъщност гласуваме? Абе, я знам, ама няма защо да знам. Няма защо да ода. Аз одех винаги. Ама сметаме, че направим нещо така, като да установим нещо, да добием държавата. А ние я разсипаваме. Имаше обора, имаше телета. Ще гласуваш ли? Искам да гласувам, ама няма къде. Ами ето тук е дошла кола от общината да ви откара до Цапарева. Ама няма с кой да я самичка, не ми се ходи. Не ти се ходи самичка долу до Цапарева? Не, не. А ти ще отидеш ли да гласуваш днес? Абе не мога да ида. Никой няма да ида, аз сама как да ида. Много работа имате тук? Не само за работа, няма си хора с кой да идиш. Одехме през годините. Ама бехме по 20-30 души, са кой ти е? Никой. Горе Ковачо нема да иде и друг никой нема да иде. С кой да идеш? Знаеш ли за какво гласуваме днес? Еми за парламента до Евросъюз. Парламента, такви тия избори как се викаха? Да, точно така, за Европарламент гласуваме. Европарламента, да, аз и сутринта гледах по телевизията, гласуват хората, одат. А знаеш ли какво зависи от тях? Еми зависи да се борят за народа, за друго за какво да зависи. Как я карате тук иначе? Ами, горе-доле, караме, ама нема децата, това е лошо. Моите деца са далеч. Сина ми е в Разград, той работи в съвета. Дъщеря ми е Благоевград. До тук не се качва автобус, няма и магазин. Местните са доволни, че поне всички имат мобилни телефони и при нужда могат да се чуят с близките си. Как се управяте тук без магазин, без автобус? Ами, порача по това, порача по оне. Да ти донесат цигари, не може да си купиш. Отделно дека цигарите и наприя по-скапо от месото. Ето, може ли такова нещо ние? Ние сме хора стари, възрастни вече. Възрастни, не сме кадърни. И ми на кутия цигари си вземе, беше 45 стотинки, сега е 2 лева. 20 лева давам за гръцките цигари. За една цигара, това бива ли бе? Хляб, продукти, карат ли ви? Хляб, четвъртък и понеделник. Това е, иначе няма. Ами, ако нещо се разболеете, ако не дай си Боже имате нужда от лекар, как се оправяте? Ако се случи някой момче тук каране, ако не се случи, умираш. Значи, ако има случайно някой с кола тук? Да, да, само така, иначе не. Иначе е загубена работата. Лекар идваше от Раздола, ма сега не идва вече. Въобще не е стъпил пенсионер лекар, каков е, не го знам. Болниците за трия, в Цапарево имаше, в Поразбол имаше. За трия всичко. Всичко. Най-близкия лекар е къде? Долу в общинския център? Не, не. В Сандански е за назика. Дурни е в Сандански, никъде не можем. Никъде не можем. А сега жената глава боли. Треба да се мери. Кръвното мери и мечини. Аз меря кръвното. Обаче, това треба да се види. Се следва кръвта. Какво е? Дали главата боли? Не може да се разбира що и как. Треба при доктор да еш. Сега разбрахме, че ако някой закъса с зъби нещо, ти се справиш с положението тук. Абе, това ми е лесен проблем. Аз зъбите и вада. Вади. На кой закъса, боли го, нямаш да на такова. Води, бе, изважам и вадих и тия години се. Ти кой си направил клещи? И направил съм се клещи. Още едно време имаше възрастен човек тук един. От него опанах тоя професия, разбираш ли? Опойка?
Опойката, каква е опойка? Ратийка му сложи. Помага ли? Помага, как не помага, бе, човек, как не помага. Помага, ратийката обгаря, ефекция нема стане. Нема стане ефекция. И... Нещо животни, ако се разболеят, ветеринари нещо идват ли? Как се оправяте тогава? Ами, гледай сега. Животни, като се разболят, аз съм лекара, нали? Аз съм лекара. Ягне не може да се ягне овца, две, три, четири, вади. Вади. Иначе съм специалист. За захар натрови се, ампулки, дай. Свикнал си да се оправяш сам. Ами така. Даже тук, всеки от селото дожда да ме пита, какво да направим с тази овца. Его, на кода се разболела, тук една жена вика, ярета, две са окозили и надула се, що да бе? Захар тя нали ме, тя се натровила. Надяваш ли се промени нещо за в бъдеще, след като сме член на Европа вече? Ми надявам се там да но по-вземат грижи за България, за българския народ, за всичките. Всички се надеваме в Евросъюза да бъдем по-добри. Един пенсионер там взима 500 евро, а ние ще взимаме. 80 лева пенсия взимаме. Как да живеем? Не можеш целия месец да го изкараме с тия пари? За лекарства ли да даваме, за какво да даваме? Надевам се да се оправи. Надевам се, ама за нас няма да достигнем и ни за това. Не може да доживеем. Не, че ние, щом влегнем там, това е за убаво. Ние снимте да заплатите да взимаме и че живеем по-друго. Ама ние няма да стигнем сега, ние няма да доживеем. Те думата ми няма да доживеем до тогай. Не, че друго. Общинската кола дошла да транспортира желаящите от селото да гласуват, си тръгна празна. Тръгнахме си и ние. А шестимата местни жители останаха с грижите си по животните, с ежедневните си проблеми и с надеждата си за по-добри дни за България. Защото макар да са като откъснати от света, с новините, които гледат вечер по телевизията или слушат по радиото, те не пропускат събитията в страната и следят живота и неволите й. И искрено се вълнуват от съдбата й. Въпреки, че не отидоха да гласуват.